Здравейте! Днес е 26 май 2026 година. Стефан Стефанов. Идва ми на гости един човек в склада. Аз съм правил клипчета, в които все задавам въпроса защо на наркозависимите и тия, които употребяват наркотици, не разследва полицията откъде са взели наркотиците. Защо не искат да разследват? Имал съм скандали с полицаи, с шефа, мисля, че на трето РПУ. Само че това беше преди около 3-4 години, не знам дали е същия. После срещу мене имаше една наказателна акция, спряха ми едно МПС заради изгоряла една светлина на стоп. Една светлинка. Има две светлинки на стопа. От движение. 500 лева платих. Както и да е. Та идва ми в склада един човек и ми казва: гледам ти клиповете, имам познат, вика, който продава наркотици. Имаше акция срещу него и специални части там, ГД БОП. Тук за Варна става въпрос. Една седмица преди акцията срещу него го предупредиха, че ще дойдат от тях да го обескират. Само че той е имал пари, доколкото разбрах, към 30 000 евро и наркотици, и човека не ги прибрал. И викам... И той ми разправи. Аз викам: добре, как така? Чакай, вика, да ти кажа. Идват, прибират го, обискират го. Намират въпросните пари, 30 000 евро, намират наркотиците и започва да го съди съда. Сега не знам дали е публикувано в варненските медии това нещо. Започва да го съди съда, предявяват му обвинение, той е хващан преди това с по-малко количество наркотици да пласира и го вкарват в затвора за малък период от време. Няколко месеца, не можах да разбера. Човека му каза: познай, вика, какво става по делото. Парите, които бяха вкъщи, като се прибрах, пускат го там да се подготвяйте и нататъка, ги нямаше. Както и наркотиците. Полицаите, и викам: полицаите са взели парите и наркотиците? Да. Добре, парите са ги разделили, ами наркотиците какво са ги направили? Вика, продали са ги сигурно. Може и на него да са му ги продали. Не знам, вика, той не ми разказа, вика, тия работи. Добре, викам, те като са го предупредили една седмица предварително, че ще има акция и така нататък, той защо не си е прибрал всичко пари, наркотици и да офейка? Вика, той е оставил тези пари и наркотици, ги е оставил като вид подкуп за полицаите. Да си ги вземат, за да се отнасят по-добре с него. И другото, което е, вика, човека очаква, сега като излезе, и той вече е излязъл, скоро пак да почне с бизнес. Имам YouTube канал, който се казва Стефан Стефанов на латиница. На профилната ми снимка има клетва на хората от старото ВМРО. Какво се заклеят, когато влизат в организацията. Правил съм много клипчета, имам и дълги и кратки за наркотици. Хора от махалата, Максуда, циганската, ромската махала, ми разказват, че полицейските патрулки им разнасят наркотиците и че имало някакви микробуси с цивилни полицаи, които просто следят колко наркотици са продадени, за да знаят какъв процент от оборота на наркопласьорите да се вземат и да не ги закачат.
Имам клиент, наркопласьор, който е на една кафе машина, твърди, че е бивш, който ми твърди, че го е изнудвал полицай от районно полицейско управление за пари, за част от продажбата на дрога, и той му е давал пари в един вестник и вика, ме предупреждаваше, когато имаше хайки, акции и така нататък. Звънеше ми по телефона и ме предупреждаваше. Във Варна, въобще и в цяла България, се говори за наркотици. Свикнахме полицаите в колите си да имат тестове за дрога и така нататък и така нататък. Но защо, когато хванете някого, който е употребил наркотици, не разследвате откъде ги е взел? Защото му покривате пласьора ли? Това ли е причината, господа полицаи? Само искам да ви припомня, че от бюджета на тапаците като мене ви удвоиха заплатите. Заслужавате ли ги тези заплати? Имам много клиенти полицаи, включително от борба с наркотиците е идвал. И аз съм го възпроизвел този разговор в мой видеоклип. Дойде и ми се похвали, че е работил, нали, в борба с наркотиците и че работи. И аз викам, вие кога ще ги оправите тези наркотици? Кога ще ги затворите пласьорите? И ще се повторя, като кажа, той вика, ама ние се борим, ние ги следим, ама като влезем вътре при тях в скъпите им къщи, вика, те, едни възрастни хора, пенсионери продават наркотиците, и ние като влезем, те ги изсипват в тоалетната и ние нищо не можем да направим. Викам, вие просто не искате да ги хванете. Отивате с НАПа, строителен контрол от общината, икономическа полиция, примерно строителен контрол е достатъчно. И му правите ревизия откъде ги е взел тия пари, той да построи скъпата си къща, да се обзаведе и да кара скъпата си кола. Ал Капоне не е арестуван за убийствата, които е извършил, а е арестуван и е лежал в затвора и там е умрял заради неплатени данъци. Просто държавата не иска да се справи с тези хора. От политическите партии ги наемат по време на избори, за да купуват гласове. Един местен, известен контрабандист, негови пари бяха хванати, мисля, че около 200 000 евро за купуване на гласове. Той е работил с ГЕРБ, обаче клонял към ДПС и за тях купувал гласове. Негови хора. Така. Властта се разпорежда кои да бъдат опраскани и кои да не ги закачат. Аз това го твърдя от години и за съжаление, аз си говоря с жена ми, тя ме гледа, вика, какво се оклюмал? Викам, просто се надявах тези неща, които ги чувам, да не са истина. Защото това означава, че когато на детето ви му се приискат наркотици, той има откъде да си вземе. Наскоро при мене дойде едно момче, кандидатстваше за работа, което просто на майтап отишло на едно парти и си взели амфети. Карало автомобил за някаква голяма фирма и нещо влязло в насрещното. Преди 2 седмици просто гътнал хапче. Всички вземали и си казал, що и аз да не взема. Какво се случва? Влиза в насрещното. Хващат го полицаи, правят му тест за наркотици, който излиза положителен. Сега след това кръвни проби, дали е имало или тъй нататък, не знам. Но те не са разследвали кой му е дал хапчето, кой му е продал наркотиците, кои са били на въпросното парти, кои са се дрогирали също с него, продължават ли да се дрогират тези хора, карат ли МПС-та и така нататък. Така, какво става с въпросното момче? След като е хванат с наркотици, за 1 година му вземат книжката, че е употребил наркотици, не че в него има, вземат му книжката и глобата е, държавата го осъжда да плати глоба 80% от стойността на автомобила, който е бил чисто нов. Глобата му е 20 000 евро, а той е бил на 1500 лева заплата. 750 евро заплата към тази фирма, която е работила. Много е голяма, няма да я споменавам. Съответно остава без работа и така нататък. Защо, полицио любима, закриляш наркопласьорите и вместо да се бориш с тях, ги крадеш и взимаш подкупи от тях и им помагаш по-малко да лежат в затвора и им помагаш по-бързо да се върнат и пак да продават наркотици? Аз имам 2 момчета, едно на
13 години и 1 на 6, което ще стане скоро на 7. Какво правим? Вие деца нямате ли? Надрусан син на висш полицай от Бургас уби майка и почти уби детето й с едно бъгили беше, с какво беше там в Бургас. Като се пробваха всички полицаи да го прикриват. Хващали са на полицаи с наркотици. Ко правиме? Ко правиме? Вашите синове и дъщери не са застраховани от наркотиците. Ако решавате да им помагате на тия хора, напуснете полицията и станете наркопасори. Нека поне знаем от коя страна сте. Защото легитимната ви заплата идва от хора като мен. Каниха ме да оглавя организация за борба с наркотиците, неправителствена. Отказах. Защото знам къде да ударя и като почна да преча на бизнеса им, на тия хора и на рекетьорите им, които ги изнудват и ходят с оръжие, аз ще съм първия убит и хвърлен в канавката. Може и полицаи да му убият и да инсценират, че някой друг, че някой, който се занимава с наркотици, му е убил и т.н. Замесени са шефове на полицейски управления, разбирате ли? Те не желаят да разследват откъде идват наркотиците. Тия наркотици стигат до децата ви. Вече патриотично бившите служби държавни и техните бивши агенти ги продават на децата ни. Неконтролируемо и без ограничения. Това е.